Отговарям на дадения коментар, за което благодаря, че ми писахте. Просто коментара ви е бил скрит. Не знам поради каква причина TikTok така преценя да прави напоследък. Не виждам нещо редно, което сте написали. И поради тази причина просто прецених да ви отговоря с видео. И интересно е колко помощи взимате. Значи да обясня за хората, които попадате сега на това видео и се чудите за какво става на въпрос. Аз се намирам в Германия, майка съм на 3 деца, като цяло, нали, работя от вкъщи. Общо взето съм в Германия, да ви кажа честно, вече спрях да броя годините, но горе-долу от 2015-2016 година. Така че просто бях пуснала клипче в TikTok как се пазаруваме от Lidl и исках просто да покажа цените, разликата и така нататък. Общо взето, това е много една такава тема, нали, къде е по-евтино, къде е по-скъпо и просто мислех, че така ще бъда полезна да видят и други хора какви са цените тук в Германия в Lidl. И нали, вие сте ми коментирали под видеото, нали, колко помощи взимаме. Значи за в момента ние не взимаме никакви помощи. Преди години да, взимахме, защото наистина в едно трудно състояние в нашия живот. Дадената институция Job Center така ни се призова на помощ, да го кажа, за което наистина в такива моменти оценяваш и тези институции, защото наистина бяхме доста така в трудно състояние. Бяхме точно 1 година в Job Center. С моя съпруг направихме всичко възможно да се премахнем от тези институции, защото все пак ти нямаш възможност да се развиваш, нямаш възможност, нали, като цяло да печелиш повече пари, общо взето всичко е контролирано и така нататък. Знаете как е тези, които сте в Германия, нали? Които сте били или сте в тези социални. Общо взето ние направихме всичко възможно, защото все пак младо семейство, имаш цели, имаш мечти и просто с Job Center няма как да стане. И така решихме и според мен най-доброто направихме. Ние бяхме 1 година там. Знам, че има доста хора, които се възползват от това, но доколкото чух, вече не е както преди. Нали, доста нещата са стегнали и в социалните, общо взето, нали, в тези помощи. Щях да кажа социалните мрежи. Така че, не, за в момента ние не сме и няма да бъдем. Ние сме доста така добре в Германия в момента. Така че аз съм благодарна на това, че ми помогнаха, когато имах в този труден период, тази нужда от тях. Но целта е такава, че това е една помощ, която да се възстановиш в един период, нали, да стъпнеш така на крака, а не да останеш до живот в Job Center. Така че не, ние не сме били от този типаж хора и надявам се и много хора да почнат да променят начина си на мислене, защото има хора, които идват с тази цел в Германия, за да взимат помощи, за да взимат детски, не знам, други, нали, неща. Но повярвайте ми, че в момента Германия не е както беше преди. Сега е много стегнато положението, има голям контрол над това, така че не дейте се надявайте на нещо подобно. Благодаря ви много за вашия коментар. Надявам се да съм отговорила и така пожелавам ви един прекрасен ден, прекрасна вечер. Общо взето, бъдете благословени и лека вечер на всички!